Здравейте хора, вие гледате следващия епизод от поредицата Питайки Хайов. Днешният въпрос е следния. Какво влияние оказват цигарите и наргилето върху хора, които се занимават с фитнес? Цигарите. Интересен факт е, че тютюнът вреди на мускулите ни и не позволява те да бъдат здрави и силни. Защо? Сега ще ви обясна. При вдишване при непушачи белите дробове се пълнят с кислород, кислорода се свързва с хемоглобина и кръвта и така по кръвоносните съдове пълнят мускулните влакна с кислород и кръв и те работят добре. При пушачите при вдишване освен кислород в кръвта влизат и токсични вещества. Тази смес отново по кръвоносната система праща към мускулите кислород и токсични вещества. И така, едно от най-вредните токсични вещества е въглеродния оксид. Това е токсичен газ, който се произвежда в организма в малки количества, но при тютюнопушенето се приема в големи и така мускулите и кръвта се пълнят с по-малко кислород въз основа на токсични вещества и така пушачите няма да се чувстват енергични, няма да имат енергия, няма да са толкова силни и така не могат да направят нужните тренировки, за да има прогрес в залата. Затова цигарите и фитнеса не са съвместими. Друг важен фактор, тютюнопушенето забавя и метаболизма, така няма да преработвате храната както трябва. И това отново ще се отрази върху резултатите ви с фитнеса. Така че преди да комбинирате цигари и фитнес, се замислете кое е по-важно за вас. Не съдя никой, всеки може да прави каквото си иска, но за тези, които са сериозни с фитнеса и искат да постигнат резултати и пушат, искам да им кажа, че фитнеса и цигарите няма как да си случат нещата. Доколкото до наргилето. Никотинът в наргилето е малко повече, отколкото в една средностатистическа цигара. Тоест, накратко, в едно наргиле има никотин, колкото в една-две цигари. Водата в наргилето преработва по-малко от 5% от никотина. Много е важно как се приготвя наргилето, как се пуши, големината на главата, какъв е тютюнът. Сухият тютюн е 10 пъти по-вреден от мокрия, защото една сесия с сух тютюн се равнява да изпушите 3 кутии цигари. Но сухият тютюн се ползва повече в Америка, доколкото в България тук ползваме мокрия или овкусения с глицерин или мед тютюн. В заведенията на наргилетата, където всички пушим, всички млади пушим, главите на наргилетата събират около 20 грама тютюн. Така че наргилето трае около 45 до 60 минути, ако се пуши от 3 до 5 човека. Ако петък вечер или събота вечер сте решили да излезете навън и да разделите едно наргиле с приятели, то се равнява на една цигара на седмица. Генерира толкова никотин, колкото че все едно сте изпушили една цигара, което е добре, но друг доказан факт е, че редовното пушене на наргиле, ако пушите примерно в продължение на 2 месеца всеки ден наргиле, никотинът е с насвояване в тялото и след този период изпушването на едно наргиле ще се равнява, че все едно сте изпушили една кутия цигари. Така че не е хубаво да се прекалява и с наргилетата, защото и те са вредни за организма и така ще ви попречат и на тренировките и на резултатите във фитнеса. Рядкото пушене, да, с приятели, петък, събота вечер, но редовното пушене отново става обратния ефект, както при цигарите. Това е общо взето. Цигарите няма как да ги комбинирате с фитнеса. Прекаленото пушене на наргиле също. Не искам да става дълъг клипа. Това е за цигарите и наргилето. Ще се видим в следващото видео. Yeah, baby!